Какъв патрон да избера? Цените на ключалките или те наречените патрони варират спрямо тяхната степен на сигурност, модел, марка и размер на заключителния механизъм. Степента на сигурност може да се класифицира като ниска степен на сигурност, средна степен на сигурност и висока степен на сигурност или High Security ключалка. Това, което е специфичното при ниския клас, това е обикновен ключ, стандартен ключ, ключ, който виждаме във всекидневието си или те наречения обикновен секретен ключ. Среден клас заключващ механизъм, това са ключалки, които са сертифицирани, които имат степен на сигурност, защита против разпробиване, против чупене и антивзлом, отключване на шперц. Високата степен на сигурност ключалки са ключалки тип 3, които са с паспорт, сертифицирани, антипикинг системи, против чупене, против разпробиване, антивзлом. Копието на този ключ може само единствено да се направи с паспорта на самата ключалка. Цената на ниския клас е от 15 до 35 лева спрямо размера, който се нуждаете. Цената на средния клас е от 85 до 145 лева спрямо размера, който се нуждаете. Цената на висок клас ключалка започва от 150 лева и може да достигне до 700 лева. SOS Locksmith – елитна ключарска дивизия.